Здравейте, приятели! Днеска сме ви приготвили едно свежо лятно предложение. Често ни питате за мата терера и как да го приготвите. Днеска сме приготвили точно това като рецепта за вас. Може да го направите просто с студена вода, т.е. без да я подгрявате. Може да го направите с вашия любим цитрусов сок, портокал, лимон, грейпфрут или какъвто друг сок искате. Обаче ние днес сме ви приготвили нещо доста по-различно, а именно сок или сироп от малина. За нуждите имаме сироп от малина в пропорция 1:7. Имаме, независимо каква ярба ще предпочитете да употребите, но в случай ние сме приготвили за вас Верделандия Терера Натурал, която е 50/50 листа и клонки, почти обезпрашена, лед и любимите ви пособия, кратунка и мундштук. В случай взимаме кратунката за този размер, едно ледче е достатъчно, след което взимаме си ервата и засипваме 1/2 до 2/3. В случай, че харесвате някоя ерва с плодове или с добавки или с билки и нея може да употребите, т.е. ароматизирана от производителя. В случай обаче аз съм подбрал натурално. Не е нужно много да структурирате ервата, тъй като особено терера ервите са доста обезпрашени и с високо съдържание на клонки. Наливате вашата любима напитка, която искате да съчетаете с мате, в противоположната на тревата страна. Оставяме я настрани. Взимаме си мундштука, създаваме вътрешно налягане в мундштука, забождаме го в противоположната страна и сме готови да отпием това, което сме приготвили. Или да почерпите някой. Заповядайте.